сега ще пляскаме. Чакай, сега. Толкова години заедно се научихме, тогава се пляска на шапката на приятели. Случайно според мен стана, ама нищо. Важно е, че стана. Колективното съзнание ни води. Но, уважаеми зрители и приятели, когато любимият ти мъж има кошери, всеки месец ти е меден месец. Но на нас просто смъртните... На нас просто смъртните ни се налага да минаваме през тъмните дебри на брака, за да изпитаме какво е меден месец. А на Стефан всяка вечер му е гала вечер. Абсолютно. Браво, Стефан. А пък на нас само на 31 декември на Божинов. Но защо си говорим за меден месец? Защото той вече не е меден месец. Оказва се, че меден месец е страшна отживелица. Като всичко останало в този свят, знаете какви бързи времена живеем. Вече се казва Buddy Moon. Buddy от английски приятел. Какво си има предвид? Приятелска луна. Не бе, Криси, не луна. От ханимун. Да, но добре, оставете сега семантиката. Идеята е, че хората вече отиват на меден месец заедно с двойка от своите най-добри приятели. Браво! Не отиват сами, като идеята е да си прекарат заедно и да не се отдават чак толкова двамата на интимни ласки. Аз съм твърдо против хора, не само за меден месец, но и за пътуване в чужбина, защото ти спестяваш една камара време за тази почивка. Инвестирал си пари, емоции, искаш да си починеш и ти си длъжен през цялото време да съобразяваш с двама души, с които колкото и да сте близки, аз ръка на сърцето ви казвам, ама никой от вас няма да взема на меден месец. Отивам с Крис на меден месец. Така, аз искам да отида, примерно на концерт, Крис иска в галерия, аз искам на плаж, Крис иска в библиотека. И аз през цялото време трябва да съобразявам да не разруша приятелството. Ама чакай бе, нали ти плащаш? Аз си хода на галерии. Не плащат младоженците. Просто комбинирате и това да се красиш. Не трябва да ме храниш. И друг проблем откривам. Има една порода двойки, ама това обикновено се случва вече на трета, четвърта година. Не би трябвало да се случва на медения месец. Да. Когато вие двамата знаете, че не сте си достатъчно интересни, ще се скарате, затова си вземате двойка, буферна двойка, която да стои между вас и да разсева напрежението. Обаче това се случва вече на по-напреднал етап от връзката. На медения месец, ако не искате, сте двамата. Ти казваш, че медения месец да си почиваш, аз не смятам, че медения месец е да ходиш да си почиваш. Точно така. И какво по-хубаво от това да си вземеш, ако тези хора са ти близки, чакай тук нещо ме облъчва, Юли. Ако тези хора са ти близки и ти отиваш с тях да се забавляваш, нали? Те, щом са ти близки, имате общи интереси. Ама чак пък толкова... Боряна, ще излезеш крайно неромантична. Не, аз ще... сметка. Не, Боряна е много романтична и аз ще я подкрепя. Искам да кажа, че медения месец е едно от най-скучните неща, които се случват на хората. Аз така си живях. Така, значи, слава богу, че не беше цял месец, беше по-кратко. Сега седиш, общуваш, говориш, някакви планове чертаете за бъдещето. Какво е хубаво да бъдеш... Моята идея е следната. Медения месец да се раздели на две части. 15 дни отивай си с партньора, говорете си, мечтайте си и така нататък. След това е хубаво да бъдете с приятели, защото като се усложнят отношенията, скоро след медения месец, приятелите са тези, към които ти ще се обърнеш. Плюс това, осъществяваш по-естествен преход от свободния живот към живота с някакви отговорности. Аз пък не виждам нищо лошо и аз съм за това. Медения месец наполовина. Аз пък хора половинка и с приятели. Съвсем не мога да ви разбера. Нали е меден месец, защото е меден, сладък месец и дет се казва, се отдавате един месец нон-стоп на ласки. Не, това е скучно. Нали? Ето само в този месец. Кое е скучно? Не, смисъл. Той се казва такъв, защото е първия месец след женитбата. Да. И става въпрос за, с прости думи казвам, за секс. Предимно. Юли, може този да е месец, някъде. Ама този месец е бил осъществен далеч преди сватбата. Той е бил осъществен, но после трябва да бъде осъществен след сватбата и затова е меден месец. Света, не е ли по-хубаво да ходиш на някакво парти с хората, с които си си близък да играят, например, но... Игри! Бордови игри! Да, виждам. Казвам ви, че е крайно неромантично. Бордови игри! Добре, ще ходим аз, Жоро, Юлката на меден месец. Гава, че много хубаво се ти скараш! Гала, остави го, той ще си ходи на истински меден месец. Обещавам ти! Ама не, аз съм за медния месец. Сега месец. Никой не ходи. Кой има съвременен човек време един месец да отиде? Дай Боже, но... Аз мога да ви кажа. Ти отидеш за една седмица там с половинката си, ще влачиш пайняк. Може да има време, ако е като Робърт Мадокс.
Тогава може да има страшно много време, защото този симпатяга, както може да го наречем старци разбойници, Робърт Мадокс. Не го ли знаеш, Робърт Мадокс? Един абсолютен готин човек, така над 60-те, с бяла брада. Тази бяла брада, между другото, е намаляла с 10 см, тъй като е била опърлена от огъня на неговия така наречен импулсивен джет. Аз това не го знам. Това е ракета. В смисъл, това е картинг с ракетен двигател. Напред е сметка за какво става въпрос. Той си е малко така откачен човека, защото има 2000 скока с парашут, просто така за удоволствие. Ако си спомняте, имаше един чудесен... Ето, вижте го. Имаше един чудесен филм «Приятели мои италиански», където едни симпатияги така горе-долу. Да, където на тази възраст, като им писнеше от живота, отиваха на гарата, на автогарата и биеха шамари на тия, които стоят и махат. Да. Невероятни работи. Но ето този симпатяга, вижте за какво става просто. Ракетен двигател, моля. Кюнец от печка чудо. Кюнец от печка, защото иначе... Абсолютен, да, на мен ми изглежда. Но представи си го какъв е симпатяга. Страшни мощности развиват тия работи. Пак казвам, картинг с такава мощност, това е наистина сериозна работа. Не знам, те в някакви фунтове са дадени в статията, която видях за него, но мисля, че става въпрос фунтове, нютон метри, мисля, че е подобно нещото. Измервателната единица. Неща, които биха задвизвали и камион. От задника му, да. Имайте предвид, че брадата му е била по-дълга. Погледайте, не е ли старци разбойници? Дядо Коледа хипар. Смутно страшен е. На мене. Жесток. Така че винаги ще намериш време, ако пътуваш по този начин. А колко километра развиват? Ами сега, като става въпрос за картинг, километрите са някъде 150 км в час. Картинг. Пак казвам картинг. Картинг все пак стоиш почти на земята и истинските картинги не развиват такива скорости, но все пак това е ракетен двигател. Саше, а както виждате, бастуна му е в дясната ръка. Не го виж, що е сладур, какво прави? Вози се. Ще излети.